10 съба! О, добре. Добре, махни се, да не те гледат хора. Добре. Здравейте, хора! 10 съба! Вече сме 10 малки събчета. Не очаквах, че ще доживея този момент и сега за, за този случай ще играем Фак. За това ще играем Майнкрафт мултиплеер с In PvP сървъра Фак. Стига да е. Ако... Защо съм... Защо? Не! Не! Моля ти се! Ай, стига, бе! Май! Добре, няма да играем това. Ще играем един мап, който аз направих. Лично мой мап, който аз лично направих. И се надявам да ви хареса. Ще има поредица на този мап. И това е Skyblock! Като им айтемчета си остави. И да започваме. Защо? Явно, че съм си оставила 4 дърт. Ще се възползвам. Стига с тези известия. Искам да снимам клип, бе, хора, бе. Ай, оставете ме ся. Нахални същества, бе. Майко, шех да се трескавча долу. Така. Сич. Така. Сега правиме. Хоп. Хоп. И това съм почти сигурна, че ще ми пали сигурно леглото. Така. Това тук. Става кабел. Мам! Чакай, бе. Какво се пали, бе? В тревата, майко. Не, блока, сериозно. От кога блок грас се пали, бе? Сега всички айтеми ще изпадат в лавата, сигурно съм. Успях, бе. Стига. Ай, стига, бе. Така. Пак казвам, мапа е лично направен от мен. Толкова прави там долу. И как е оцеляло толкова високо, майко? What? Чест? Да, забравих за този чест. Мамо! Майко. Епизодите няма да са много дълги, защото не ми се снима особено сега на това, защото смисъл аз си го знам мапа къде съм правила. И затова няма да ми е толкова интересно, но за разлика от това на вас ще ви е супер интересно. Надявам се, че в това. Чикен. Кръво. Добре. После. Благодарности на човека, който е измислил шифта в Pocket Edition. Шапка му свалям просто. Какво ли щеше да бъде без него? Да, спомням си. Нали съм играла 11-ката. Майко, колко беше зле без шифт. Майко, просто лошо ми ставаше.
трябваше да ходя в недър. Направо перхидролирах. Така оставяме някои неща тук. Имаме си храна. Ако съм настроила difficulty-то, естествено. Не. Така да си отбележа къде да не чупя. Фак, това падна. Не, тук не може. Добре, драги зрители! Не мога да повярвам. Все още не мога да повярвам как вече сме 10 човека. Просто нереално ми е. Ако щете ми вярвайте, просто все едно, че си мечтая в момента. Нереално е просто. 10 съба. Вече. 10 съба. За едно лято 10 съба се появиха и така просто от нищо. Не очаквах да... Това после с кирката ще си взема, като я направя. Наистина не го очаквах. Толкова много хора да ги интересува какво правя и да им е интересно какви клипове правя и въобще да им е интересно какво правя. Не го очаквах наистина. Много се радвам за това, драги зрители. Не съм очаквала толкова много хора да проявяват интерес към тази YouTube страница, щях да кажа Facebook страница. Нямах представа, че чак толкова много хора ги интересува това. Това са цели 10 човека. Стария канал имаше 18, само сега. Не се оплаквам, не се оплаквам. Колкото толкова, аз се радвам за това даже. Добре. Не се разтече, викам сега ще се разтече вода навсякъде. Добре. Така, май всичко е уредено. Знаех си. Не. Така, тук да мога да си качвам да чупа. Той е Snowman е гатимо художника, бе. Погледнете. Я пишете отдолу в коментарите това на какво ви прилича. На мен знаете ли на какво ми прилича? На Елхаз Панделка. И надолу някакво въженце сякаш. Егати Snowman художник. Така ще се казва клипа. Skyblock. Епизод 1. Егати Snowman художник. Нещо такова. Ще го измисля. Сигурно. Не знам дали го казах. Казах ли го? Сигурно са видели. What? Браво, бе! Браво на Майнкрафт програмистите! Най-после са направили като на компа да могат да се спамват слаймове. Преди въобще не се спамваха тук. На флата. Щях да кажа на фата.
едно дерево тук и едно дерево тук. Сега. Така. Ай сега. Копаем ся, като на реклама. И копаем ся. Така повече нищо няма да къпя. Дървото е ценен материал. Мале, трябва да осветя. Майк. Ми пречи така. Бързо. Ще се спалнат изроди. Me no like it. I don't like изрод. Me no like. Как бе? Аз стига с това изтощаване. Може ли смакаш? Мерси. Така ще ви спестя тази досадна част. Време е за строеж. Къде го сложа, за да не ми пречи? Така. Така. Изглежда най-нормален остров. Си мислите вие. Взимай бързо. Защо ли съм го написала? Защо ли острова е толкова малък и защо ли няма както си? Отговор. Виждате? Едно натискане на чест. Само това е нужно. За да си кажем амено на животеца. Така. Майко мила, колко неща съм натъпкала тук. Я да видим. Имаме си това. Имаме си онова. Така. И какво си сложим? Крипър или уидър? Крипър, бе. Естествено, че крипър. What match? Ооо, Fire Aspect 1, Ulting 3, Кобак 2, Кнобак. Кнобак? Сериозно? Това ли е било? Аз го мислих за Хелеке. Какво ли? Не. Еми, тук мисля да приключа епизода, драги зрители. Бъдете с наш следващия епизод, когато ще отидем при къщата. Така, това ще бъде всичко за клипа, хора. Ще се видим в следващия клип. И... Ой, вари, до скоро. Не. До скоро.